Коя е най-честата грешка при покупка на имот? Сега ще ви отговоря много ясно и конкретно. Първа и основна грешка е започването на търсене без определен бюджет. Особено ако ще се използва банков кредит, е напълно необходимо преди това да се направи предварително одобрение, за да се знае ясно с какъв бюджет разполага клиентът. Нерядко се случва да се хареса апартамент, който е перфектен, но в крайна сметка е извън бюджетът, а след това всеки един друг имот се сравнява с него и прави търсенето почти невъзможно. На второ място е без да се постави ясна цел за какво се купува апартамента. Трябва да се знае дали го купувате за живеене или за инвестиция. Това са две тотално различни стратегии и доста различен процес на търсенето. На трето място е непознаването на процесът по покупка на недвижим имот. Не решаваме днес купуваме и утре сме купили. Всъщност трябва да се мине през някои определени стъпки, като договаряне на вашите лични условия, подписване на договор за депозит, проверка на документите, подписване на предварителен договор и изповядване. Не на последно място, доста често се забравя и съпътстващите такси към покупката на едно жилище. Те са между 7 и 8% от стойността на имотата. Още важни съвети, свързани с недвижимите имоти, последвайте мен, Калоян Луканов, брокерът близо до вас.